Хотел Странджа е част от курортен комплекс Златни пясъци, който се намира северно от Варна. Един от най-големите български градове, основен културен и търговски център. Разположен е в живописен парк на 150 метра от плажа. Прекрасно място за всички, които искат да съчетаят спокойния отдих с вълнуващи възможности за развлечение. Комплексът предлага на гостите 108 модерно обзаведени апартаменти, студия и стаи с климатик, сателитна телевизия и тераси, от които се разкрива чудесна гледка към морето или пищната зеленина на парка. Охраняем паркинг и напълно оборудвана конферентна зала. Странджа наистина е вашия идеален избор за делови срещи, конференции и семинари. Ресторантът на хотела е с лятна градина и 160 места. На гостите се предлагат традиционни български и европейски специалитети и изтънчена колекция от местни и италиански вина с марката Кооп. В уютната обстановка или на откритата тераса на лоби-бара можете да се насладите на кафе, чай, разхладителни напитки и хубава музика. На разположение на почиващите е и още един бар, този край басейна. Без съмнение, комплекс Странджа е впечатляващо място за отдих и почивка. Просторен басейн, футболно и баскетболно игрище, детски кът с люлки и парзалки. И всичко това потънало в зеленината на огромен парк. Ако към него добавите домашен уют, стил, професионализъм и гостоприемство, ще знаете, че в кооперативния хотел ви очаква една наистина незабравима ваканция.